Георги Георгиев заяви: не съм отправил заплахи, не съм запознат с делото. Съдът в Стара Загора решава дали той ще остане задържан след нападението над Дебора. Той е обвинен заради общо 6 заплахи с убийство. Преди седмица районният съд наложи постоянна мярка за неотклонение на 26-годишният мъж, задържан е под стража. Той обаче реши да обжалва. И сега във всеки един момент ще излязат и кадри от влизането му в съда преди буквално минути, когато заяви и това, с което започнах. Тепърва от Георги Манев ще научим информация как ще премине гледането на неговата мярка и каква е основната теза на неговата защита. Георги, дължите отговор! Това е всичко, с което разполагаме към момента. Пак казвам, преди минути кадрите и атмосфера от влизането в съда. Сега, Калина Крумова и Иво Танев са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. За пореден път. Добър ден. Добър ден. Обикновено разговорите ни с вас в този формат преминават с усмивка и с по-скоро известен позитивизъм, макар и да винаги отбелязвате негативното в ситуацията и посоката, която би следвало да гоним и да виждаме като общество. Този път обаче усмивка трудно ще се появи на лицата ни в контекста на това, което ви показахме. Законодателни промени се случиха. Говори се вече пък за противоконституционност в различни смисли на тези промени. Всичко тръгна от случая с 18-годишната Дебора, нарязана с макетно ножче, обръсната глава, щупен нос, психически травми. Чухме и нея с благодарност към обществото, защото видяхме, че цяла България излезе на улицата в шествие в нейна подкрепа и против насилието. Какво виждате обаче вие? Минаха доста дни, много се изговори и от юристи, и от различни общественици и хората. И от политици, самите, които политизират. И политиците, да. Политиците бяха първи в нещата, своите реакции. Иво, вече си взе думата, така че давай. Аз само отметнах. Има много неща, които за мен остават на заден план и всъщност трябва да се замислим за тях, защото едното от тях е много е удобно, когато има повод да се яхне политически вълната. Mm-hmm. Тоест сега всички да работим заедно в законодателството за домашното насилие. Само че в същото време трябва да си зададем въпроса извън това законодателство, ние всъщност и като общество, и като институции, доколко сме способни да проследяваме този проблем, да имаме поведение към превенция на този проблем. Аз винаги съм казвала, че протестите, които видяхме, имаше, ти го каза преди малко, трябва да виждаме хубавите неща в тях. Имаше нещо много хубаво в тях. И това е думата заедно. Видяхме колко много хора в цяла България, подкрепа, единомислие. Само че, защо трябва да се случи Дебора? Защо трябваше да се случи Милен Цветков? Защо трябва да се случат такива неща, за да покажем, че сме заедно, за да покажем нулева толерантност и за да покажем, че това е недопустимо. Аз съм го казвала много пъти в годините, работейки в сферата на пътната безопасност. Протестите пред Съдебната палата и промяната на законите са следствие от нечия смърт и от нечия загуба. А всички ние и като общество, и като институции трябва да се постараем да живеем така и да създаваме заедно такова общество, което да прави превенция на нещата, които се случват. Защото след това е много късно. И аз много пъти съм го казвала, защото и в момента последните седмици беше променен отново закона за движение по пътищата, отпадна синият талон и така нататък. Ние имаме много хубави закони, само че много грешно четене и много малко спазване на тези закони. Най-лесното е да кажем сега ще го променим. Добре де, ама като го променим, дали ще променим резултата? Дали ще има промяна в следенето на спазването на тези наредби? Защото наредби в България има колкото искаш. Има колкото искаш стратегии за развитие, за десетилетия, за какво ли не. Обаче, ако ние сравним това, което е написано в стратегиите и в документите и това, което се случва на улицата, ще се попитаме ние къде сме, някъде малко се губим в този превод. Иво? Много съм съгласен с Калина. Няма какво да кажа. Тя изчерпа доста неща, много неща каза. Аз бих само допълнил в законите. Да, имаме може би добри закони и не толкова добри, ще ви кажа нещо в тази посока, но при нас има една жестока избежност. Тоест, трябва да се приложи неизбежност на наказанията, които са вследствие на законите. Тук имаме вратички. И тук на мен ми казват и юристи, че тези пропуски в законите са умишлени. Правят се умишлено, за да може
След това през тези вратички, тези пропуски да се изкарват пари от юристи. Сега искам да продължа в друго нещо. Тя каза защо превенция. Първо, нашето общество е много тежко болно и това не е от сега. То се саморазрушава, но изначално това е занемаряване на образованието или грешна посока в образованието. Липса на отношение и липса въобще като възпитание в къщи. Това е плод на родителски грешки, плод на грешки на обществото. Затова ви казвам, че обществото ни се разрушава и е тежко болно. И това не е от ден, от два, от три. Това е вече последните десетилетия. И сега берем тези уродливи и отровни плодове на това, което години наред ние неглижирахме. Сега ни се връща с пълна сила върху нас. Аз задълбавам обаче малко по-навътре, да, защото за закона говорим през цялата седмица говорим за това. Тя така и започна седмицата с извънредното заседание на депутатите. Много юристи обаче казват, не е проблема толкова в законодателната рамка, защото той закон има, доколко обаче е ефективен и защо трябва да стигаме до него. Проблема е по-скоро преди това. Превенцията, семейството, менталитета дори на обществото ни. Това е точно това, променя ли се? Това е точно това, което Иво говори, защото аз съм съгласна. Това, което Иво каза, е така. Има закони, които са добри, има закони, които не са добри, но опрем ли ние до закона, значи ние сме изпуснали... Това е проблема вече на лице, да. Нещо. Ако живеем време, в което някак си е нормално, аз като една мъжка майка, естествено, мога да се възмутя, това е в кръга на шегата, но във време, в което е нормално на абитуриентките подаръка за бала им да бъде силиконов бюст. Във време, в което мъжеството се доказва с мускули, помпане в фитнеса. Във време, в което бъркаме свободата със свободията. Във време, в което много изискваме и много търсим отговорност, само че не поглеждаме ние самите какво правим. Резултата няма как да е различен. Защото дайте да си дадем сметка, този човек, това беше нещо, което може би най-много ме покърти. Нали, родител, това усещане, то не е просто да създадеш едно дете, но този човек е баща на момиче. Дали в някаква степен в неговата глава, не мога да кажа мозък, защото това вече е много друго понятие, преминава мисълта, ако някой човек случи това, което той е случил на Дебора, на неговата дъщеря. Аз не мога да си представя какви родители отглеждат деца с такава психика, защото за мен това е болна психика. И ние трябва да създадем наистина въпрос образованието, каза Иво, само че аз ще кажа семейството. Ние сме тези, които създаваме тези деца, защото и той е дете на някой. И неговото дете е негово дете и дете на майка си. Малко трябва да си поемем личната отговорност с цялото ни уважение към всичко останало. Да. Извинявай. Вижте, това, което се случваше години наред, десетилетия назад, родители, които оставаха децата при баби, при дядовци, отиваха в чужбина да изкарват пари, за да могат да поемат тук нуждите, да изплащат апартаменти, да ипотеки и така нататък. Контрола беше пропуснат. Родителите абдикираха и то с оправданието, че отива да изкарва пари. Тук условията в България са такива. Всички това, което се случваше в България през годините, създаваше условия за тези уродливи неща, които ние в момента обсъждаме в социалните мрежи, вие в медиите. Ние се занимаваме в момента с това, което вършат тези изпуснати деца, тези изпуснати поколения. Как ще се навакса, как ще се преобрази всичко това нещо, как ще променим. Честно ви казвам, много, много ми е трудно да си го представя. Ама Иво, то се преобразява още по-уродливо, защото това, което ти казваше така, може би имаше такива поколения, само че пък сега поколенията растат по един друг начин. Тези същите заети родители хвърлят един смартфон в ръцете на децата си. Те живеят в социалните мрежи, в които е важно да си снимаш туалетната, какво ядеш, с скъпата си кола, абсолютно, да си снимаш декултето, да си снимаш мускулите, да си снимаш татуировките. Можем ли да променим това? Демонстрираш някакъв. Това зависи вече от нас. Да, това не зависи от закона. Точно така, от нас. Възможно ли е да го направим? Да, възможно се показва ли да добрия пример. Тук ще обърна внимание и на другото нещо, което така много разбуни медиите и социалните мрежи. Това е Тото Тити Тан, този случка. Да си обществена личност, да си водеш въобще, айде да говорим в случая за водеш, или да си публична личност, както и Тити, както са и Тото, това е отговорност. Аз имах дори един пост в Фейсбук по този въпрос. Това е отговорност. Преди всичко отговорност. Който от моите колеги, от хората, публични личности, водещи, не осъзнава това нещо, той е много заблуден. Той въобще не трябва да се занимава с това нещо.
Ти си пример. Хората гледат. Ти си еталон за много хора. Ти трябва когато поемеш тази отговорност, ти трябва да знаеш, да осъзнаваш всички тези неща. Някакъв смисъл и понякога образ на подражание. На подражание. Не може пурата, това си войскито пурата, да се води предаване по този начин. Това е, те удря слава от глава. Аз имам един такъв термин. Когато удари слава от глава, ти загубваш ориентация, загубваш връзка с реалността. Не казвам, че тото. Много хора се изсипаха върху него. Той си има неговата вина. Но ти някак си остана на заден план, който го е направил това нещо. Но аз ще кажа и хората, които март месец са гледали това предаване, защо тогава не са реагирали? Защо тогава никой не е обърнал внимание какво се случва? А сега, когато вече се разлаяха кучетата с една такава вандалска случка, тогава всички станаха големите мъртви, всички тогава обръщат внимание на тези неща. Къде сме в момента? Къде са редактори тогава? Къде са хората, зрителите, които тогава казват: ей, излъчи се нещо брутално, как този човек си е позволил? Другия път не го порица. За това говоря. За това ни е болно обществото. Ние всички сме част от това заболяване и от това разрушаване. Сега, от обществените личности да стигнем и до политиците, защото имаме на лице един политик, Вежди Рашидов, който подаде оставка от ръководните органи на ГЕРБ, напусна поста председател на Комисията по култура и медии, а днес излезе информацията преди час и половина, че подава оставка и като депутат и напуска изцяло ГЕРБ и политиката. Припомням само за нашите зрители, не знам дали има изобщо нужда, но все пак го казвам за тези, които евентуално не знаят какъв е случая. Искането на неговата оставка идва след скандална реплика в парламента, която беше по повод случая с 18-годишната Дебора в Стара Загора. Колеги, имаме покритието, пуснахте го по-рано, ето, понеже не мога да цитирам репликата, в ефир сме. Имаме оставка. Доколко политиците си дават сметка за техните, макар и неформални изяви, защото тук всъщност ние станахме свидетели на тази реплика, защото микрофоните не са били до там добре спрени. С още по-голяма отговорност. Те са публични личности с огромна отговорност. Да. Калина? Аз искам да върна темата и към още нещо, че политиците в България трябва да свикнат, че те са политици 24/7. Независимо дали микрофона работи или не, защото това е един случай. Преди месеци нещо имахме изтекал запис от събранието на ПП и всички пак бяха много възмутени какъв езика, който се ползва. Тоест, аз не искам да слагам общ знаменател, но искам да припомня, че тези хора, които искат и трябва да задават нормите на обществото, не само законодателните, трябва да си носят тази отговорност. И аз мисля, че в случая, колкото и цинични, грозни, обидни, неприятни да бяха тези думи, това, което се случва, е това, което трябва да се случи. Тоест, можеш да си позволиш тази свобода, можеш да си позволиш този език и можеш да си понесеш отговорността, да си тръгнеш от всякъде. И нека това да бъде, макар и лош пример, защото не трябва да се крием, знаем всички да не се връщаме към скандалите за имунитетите, пък какво, да. Пък да се опитваме да си измием ръцете. Аз искам само да отворя една друга тема, гледайки така този умрук, който стои за теб. Всъщност ние трябва да отворим една много голяма скоба. Приемаме закон за домашното насилие, регламентираме някакви страшни вицове, като 60 дни за интимна връзка и така нататък. Това пък изобщо не искам да го коментирам. Да, това е... Но дали се замислиме, че физическото измерение на насилието, което можем да вкараме в закон, е несъизмеримо с психичното насилие, на което много жени са жертви. И трудно се доказва. Даже не само жени. Него как ще го измерим, него как ще го вкараме в закон и какво точно трябва да се случи. Преди няколко месеца имаше такава тема, за да си дадем сметка, че психичното здраве на българина и психичното насилие всъщност е една много голяма тема, защото там няма разрези с нощчета. Но има други разрези, които не личат, обаче са още по-дълбоки. В невидимата тъга. И те раждат след това отливо поколение. Сега аз наистина... И в този смисъл, извинявай, че те прекъсвам, то е в продължение на това, което сподели, доколко адекватни са действията на депутатите. Някои юристи наричат целият този процес законодателни промени. Сега е тук на една бърза писта, се правят едни промени, които до нищо няма да доведат. Стигнахме до 60-те дни, до понятието интимна връзка, до това да е мъж и жена упоменато по искане на някакво информации. Пък в рамките на 60 дни, ако се случи, не дай си Боже, на друга жена на 59-я ден от тяхната интимна връзка, това не влиза в обхвата на закона. Вчера го дискутирах. Безумие и блъскане в стената. Доколко адекватни са тези действия? Наистина под
общественото недоволство, което само по себе си е изключително богатство за нашата страна, защото рядко ни се случва да виждаме такъв заряд граждански. Аз мисля, че трябва да ни се случва по-често, но както казах и в началото на нашия разговор, трябва освен да изискваме, което е много важно и е много хубаво, че се случва, но първо, много ми се иска да го изискваме на време, т.е. преди да се обърнала каруцата, преди да са убили Милен, преди да са нарязали Дебора. Тоест тогава, когато нещо не ни харесва, защото и сега, може би голяма част от нас знаят, че една жена мъжа я поступва, а пък друга жена е на успокоителни, защото мъжа я смазва психически. Но никой от нас не взима отношение и не казва това е проблем. До тогава, докато това не стане обществено достояние или не дай си Боже, не се превърне в част от криминалната хроника. Така че отговорността е наша и трябва да изискваме, според мен, преди да се обърне каруцата. И ние също трябва да даваме, защото има много европейски държави, където ако ти схвърлиш буклука в контейнера, в неправилния контейнер за разделно събиране, съседа ще се обади, ще дойда да те глобят. Ние кога поехме нашата лична гражданска отговорност и кога дадахме добрия пример? Защото в много семейства, в които се случва един вид домашно насилие, физическо или психическо, децата, които израстват, какви точно да станат? И дали това по някакъв начин ще стигне до закона? Вижте, ако ние трябва да се опрем на закона и на това как ще ни осъди съдели полицията, значи нещо в обществените нрави, в ценностите ни не е наред. Колкото и да ни се иска, и наистина трябва да има една рамка, но и ние трябва да допринесем нещо за тази рамка. Финални думи от теб, Ива. Бях намислил друго да кажа. Кажи го, да се ориентираме към финал. Ами да, просто страдаме си наистина от... България много отдавна страда от юристи. Много отдавна, аз съм казал не за първи път. И много от юристите, аз познавам и те ми казват, има две категории юристи. Едните са юристи и мошенници, и тя е най-голямата част. Тези хора, юристи и мошенници, са станали юристи, за да вършат нечистоти, да вършат мърсоти, и те, за съжаление, те куват закони и те определят стандартите. Другата част, които са с кауза, които са юристи, професионалисти, те буквално не им се вижда, не им се чува гласа. Има такива, аз познавам. Но те страдат заради останалите. И това е болестта на нашето общество. Част от заболяването, част от диагнозата, от побъркването на нашето общество. Ето го и този сега иска да се измъкне, Георги. Бил невинен. Той може би сега адвоката му ще го научи да каже, че той искал да учи медицина и в момента практикува като на практически курс за хирургия. Нали, това са брутални неща. Много хубави неща Калина каза. Затова оставям да говори, защото наистина респект тя е била и в политиката, била е в парламента. И тя самата каза отговорност. Аз също казах, да напомних за Тото. Март месец е излъчено предаването. Къде са тия зрители, които тогава са гледали? Ето всички, които са го гледали тогава, да се замислят. Защото това е отговорност на всички. Има и нещо друго. Има една паралелна действителност, която много ни се иска да живеем в социалните мрежи, която е много различна от истинския живот. Но ние в тази действителност, скрити зад клавиатурите на телефоните или на таблетите си, се живяваме като съдници, като първа инстанция, като последна инстанция. Момичето излезе с лицето си, с болката си, благодари на хората, след което заваляха и много грозни и абсолютно необясними коментари. Е, как е възможно? Ще ви кажа и друго нещо. Тоест, нека да... Пак казвам, преди да хвърлим камък или хвърляйки камъка, дори да има защо, да си помислим ние какво сме направили и да излезем от тази анонимност, защото тя е много удобна. Обаче до един момент, когато ти не станеш нейна жертва и тогава искаш всички останали да те подкрепят. Малко няма реципрочност. Финал. Много е сложно. Финал. Не, какво да кажа? Днеска нито ни се смее, нито ни се пее. Какъв финал да кажа? Хората трябва да променят изцяло манзаритета си. Народопсихологията. Сбъркане. Грешна е. Ние трябва да поемем по съвсем друг път. Чисто менталитетно. Като менталитет. И само тогава може да има резултати. Да, изпуснали сме времето, може би. Сега с закони, с страх, с налагане на страх, с налагане на по-силови мерки и спешни и мерки, може би нещата трябва да търсим някаква промяна. Аз ви благодаря, че бяхте тук. Надявам се да извървим пътя и по отношение на промяната на менталитета и осъзнаването на отговорността, личната отговорност, която всеки един от нас, всъщност наистина всеки един от нас, и аз, и Иво, и Калина, и вие, уважаеми зрители, всеки един по-отделно носим като общество.
Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. А междувременно няма как. Следим, разбира се, и всички политически събития, оставката на Вежди Рашидов, реакциите от тази оставка и, разбира се, чакаме да видим пък дали президента Румен Радев ще наложи вето на законодателните промени в закона за домашното насилие, дали пък ще се намерят от друга страна брой депутати, които да обжалват тези промени в Конституционния съд, защото конституционалисти заявиха, че има предпоставки за противоконституционност. Всичко това следим в новините. Реклама сега и за финал ще отидем към българското Черноморие. Надявам се да си възвърнем поне малко от ведрото настроение на финала на днешния ефир.